Томс е познато лице в българския уеб. Кои са любимите й проекти, кои са новите проекти, с които се занимава и какво е да си предприемач в България, ще чуем от нея. Жустин, с какво се занимаваш в момента? Ами, в момента се занимавам с няколко различни неща, няколко много различни проекти. Всъщност продължавам да ръководя моята уеб агенция ABC Design Communication, продължавам да ръководя проектите в Аз Медиа, Аз жената и Аз детето, които са ми все още много на сърце. Помагам активно в ЯП България. ЯП е нашата браншова организация и съм в управителния съвет там. Отделно пиша новата си книга, пиша стати, както винаги преподавам в Нов български и в Entry College. Води един експеримент за деца, бизнес за деца, мой личен. И ето така, много различни неща правя. Отделно си отглеждам трите деца и семейството си гледам. Беше 98 година още и тогава стартирах с моя партньор и с няколко приятели и съмишленици, за които уеб беше интересно нещо. Разбира се, това беше още в зората на уеб за България. Нали не 2008, а 98 е много назад във времето. И постепенно се развиха нещата, една, две, три различни бизнеса, да, фундация BG Сайт и така нататък. Много уроци научих, но най-важните са няколко. Първо, че според мен трябва човек да има много доверие в хората, за да успява да прави добре бизнес. Второто е, че екип е много важна част и всъщност най-важното от всеки бизнес е екипа. Екипа, който работи с кеф, с удоволствие, с желание, защото насила не става. Винаги предпочитам да работя с хора, които знаят, че това им се прави. И в момента, в който разберат, че вече това не им се прави, да се разделиме, защото няма смисъл да се мъчим. Живот е един за всички и всеки трябва да си го изживее добре. А пък все пак работата е доста голяма част от нашето ежедневие и трябва да не се мъчим и на работа, а просто с удоволствие да работим. Тогава се получават и най-добрите проекти. Има проекти винаги, които отпадат, но това не мисля, че са грешка и според мен всеки човек и всеки предприемач трябва да направи да мине през своите грешки, защото ако стартираш един проект и той е само успешен, значи си супер късметлия. Всъщност трябва да стартираш около 100 проекта и от тях да избуташ 5-6, които да заработят наистина. Така че това е нормално и всеки проект дава, даже да е неуспешен, той дава своите поуки и човек е изминал този път и в този смисъл не съжалявам за нито една крачка, която съм направила в времето. Един от най-любимите ми проекти е Аз детето сайта и всичко, което е свързано с него, защото е работа по отношение на децата. Аз силно вярвам, че ние всички трябва да работим за децата и за социални каузи по принцип. Всеки бизнес, когато стигне определена зрялост, трябва да връща на обществото, а не само да взима от него. И съответно това са каузите, по които работят всеки бизнес, различните бизнеси. Моя конкретно, в моя случай, една от каузите е Аз детето. И мисля, че това е много важна и любима кауза и любим проект мой. Винаги казваш, че обичаш екипа, с който работиш, който си изгражда през годините. Много често обаче общувате онлайн. Винаги ли е добра тази комуникация? Не се ли губи нещо в общуването само по мейл и скайп? Това е едно от големите предимства на работата в тази сфера, да можеш да работиш от всякъде по всяко време. Ето го моя офис тук пред мен, например, и мога да работя от наистина от всякъде по всяко време, което ми дава много голяма свобода. И аз оценя свободата и на другите и затова аз насърчавам хората да работят в подобна среда, когато това е възможно. Въпрос на стиковане и на достатъчно доверие пак между хората и така разбирателство. Мисля, че това е един добър модел, който наистина прави хората по-свободни, им дава по-голяма креативност и творчески нагласи в работата. Аз жената е друг твой любим проект. Защо реши да насърчаваш жените и женското предприемачество? Смятам, че така, жените, макар че имат по-различна роля в последните години в обществото като цяло, не само нашето, все още не са достатъчно готови да станат предприемачи и да започнат свой собствен бизнес.
И една от идеите за сайта беше това да ги насърчаваме, да им даваме повече самочувствие. Но в същото време жената стана семейството, нали, основата на семейството, така се развиха нещата и тя продължава да е най-важната част от това семейство и всъщност за там също и трябва самочувствие. Така че преди 10 години, когато стартирахме сайта, беше именно с тази идея да дава повече самочувствие на жената майка, жената в бизнеса и жената като жена. Все пак да не забравя, че е и такава. Какво според теб още липсва на жените, за да стартират сами свой бизнес? Липсва подкрепа като цяло в обществото по отношение на това жените да могат да правят бизнес. Тоест, винаги се гледа с едно недоверие към тях от една страна, дори когато се сключват договори, особено държавни поръчки и така нататък. Разбира се, аз не съм много и за квотите, примерно в управлението и така нататък, защото смятам, че това също е расизъм и не е добре да има квоти, но трябва да се стремим да им даваме повече глас, защото жените също могат да правят толкова успешно бизнес, колкото и мъжете, просто нямат тази увереност и подкрепа от останалите. Много често се казва, ти си стой вкъщи, си гледай децата, нали? Има кой да прави бизнес, което не е правилно. Ние сме равнопоставени и трябва да сме такива. А тенденция въобще за тази година за бизнеса е да отсее каналите, в които ще присъства активно и да остави само тези, които са му най-полезни. Защото един бизнес не може да бъде адекватен във всички канали в интернет. Не е необходимо това. И както за бизнеса, това също важи и за хората. Разбира се, има хора, които са изцяло дадени на социалните мрежи и много активно присъстват във всички тях. За мен е важно да продължа да имам и активен офлайн живот. И колкото и време да отделям на мрежата, държа на лични си контакти с хората, на чашата кафе с приятели и споделените неща. Така че силно лимитирам времето си в социалните мрежи и блоговете, само по отношение на това, което е пряко ме вълнува, професионално и лично. И съответно, наистина не ги използвам толкова за лично общуване. Това е всъщност и големия ми съвет към всички. Спрете да публикувате снимки на децата си от прощапулката, след това от разходката в парка или в мала посещението. По-скоро използвайте Facebook и Twitter и останалите социални мрежи за развитие професионално, свое лично професионално развитие. Заявете се като експерти много по-добре, отколкото само да следите клюките и да си губите времето.